Здравейте, твичери! На гости днес ми е Калоян Белополски, живата легенда в риболова. Здрасти, Мишо, много се радвам да съм тук. И на мене след 3 години най-насетне сме две. Срещу. Е, са, добре, години две. Ти веднага сложи от тебе. Една отгоре, рибари сме все пак. Не, аз никога не лъжа за размера на рибите, просто ги снимам малко по-добре. Да, да, така е, то това е изкуство. Това е изкуство, някои хора не го разбират, но това наистина си е изкуство. Така, днес ще си говорим за тъкани, за риболов, за филми, за снимки, а общо взето за всичко свързано с риболов, за магазини. Да, намирам някаква обща тема тук. Ще намерим обща която тема, която ме интересува и мене, разбира се. Сега, ако трябва да почна от самото начало, доста хора предполагам, че не са и предполагали. Реално аз средното ми образование е в двигатели с вътрешно горене. Сериозно? На времето, да. А как се запали по риболо? Кога се запали по риболо? Да, аз от малък се запалих по риболо, обаче след това в казармата, въпреки че ме караха много хора да ходя за риба, да, някакси имах други приоритети, свързани с спунинга най-вече. И се ме интересуваха други работи повече, да, отколкото риболова, така че за малко го оставих и след казармата рязко пак ми се приходи за риба. Mm-hmm. Тогава вече имах, нали, най-различни приятелки и така нататък. Имах доста бурен живот, живеех на един таван на времето и реших таван в центъра, имам предвид, там в Бухемските среди. Да. И тук в София. Ти си от София. Да, тук в София, да, кореняк софиянец съм. Не си от Бело поле. Не, не съм от Бело поле. Това реално ми е псевдоним. Аз истинското ми име е Калоян Димитров, да, и малко хора ме познават така. Историята общо взето е дълга и тя започва от там, че на времето започнах, както казах, завърших художествената академия. Бил си художник. Няколко пъти, да. Бях си до момента съм психоложник, ама по-рядко рисувам, отколкото хубаво за риб. Да, значи сме колеги, освен риболовци, и аз съм завършил Софийския, само че художествена... Да, много, много хубаво. Аз завърших стенопис в класа на професор Илия Илиев в Академията художествената и за дълго време там по Жан Виденовото време си изкарвахме парите с... рисувахме икони, картини, акварели и ги продавахме не само в България, и в Чехия, в Прага и така нататък. Но тогава, по това време, дори аз като кандидатствах, в академията се влизаше супер трудно и трябваше примерно 4-5 години да кандидатстваш въобще, за да влезеш. Той при мен да стана така. Да, той при мен стана така, общо взето... Но сега вече не е така, сега вече... Ами сега не е супер лесно, но няма нищо общо с онова, което и няма нищо общо, нали, с Софийския. Да, не, и тогава, когато ти си бил, тогава наистина е трябвало да си бил мега добър, за да можеш да влезеш. То първо има, че разни връзкари, дето ти колкото и вече да си готов да влезеш, то просто не остава свободно място. Такива деца по наследство. И аз така, една реставрация, консервация, кандидатстваха, те е много малко места там и се ги вземат, викат. Така, така и накрая викам, ще кандидатствам стенопис, знам, че там ще ме отрежат като тиква. Да. И кандидатствах е така, на майтап малко, даже не казах на нашите, на жена ми, на никой не казах, че ще кандидатствам стенопис, защото то живопис и стенопис бяха най-тегавите специалности. Mm-hmm. И отивам с един приятел да видя резултатите, той вика, бе, ти какво се правиш, бе? Я вика, гледай кой е на първо место там. Ти ли? Гледам, да. 5,90 на първи изпит. От колко човека? Те там приемат по супер много малко хора приемат. И общо взето, леко коригираха нещата на третото, вече на третия изпит. Там малко ми свалиха баба, но общо взето бяхме 10 души в курса и аз бях на 6-то или на 7-то общо. Както и да е, хубави години бяха и реално след като завърших, тогава вече почнах на сериозно да ходя за риба. Почнах да чувствам някаква драма такава, че това с рисуването на икони най-вече и на неща, на картини, такива комерциални, които върват и лесно се продават, ме тормози много. Викам, не може ли нещо да измисля, ето да ем да ми е приятно, ем така да може да се тиражира, защото от тиражирането се печели. Да. А иначе като трябва всяко нещо и най-хубавата картина да рисуваш, тя е една, продаваш тази картина и като я продадеш, купиш си цигари и тока си платиш това, но и пак няма, и пак трябва да сядаш, пак рисуваш и е така. Значи си го имал това бизнес мисленето още тогава? Пи, не знам дали точно това е най-правилното, нали, имам хора покрай мене, които доста по-напред са финансово, обаче за сметка на това пак си имам професия, която наистина ми съвпада на 100% с хобито. Та да продължа нататък, реално тогава
Започнах. Тогава жена ми вика, ти що не вземеш да си пуснеш автобиографията в едно списание, търсеше художник. И аз като списание на Рива, на Любо Гайдарски, започнах реално като художник. Там илюстратори, имам илюстрации, там с кобари, с това, онова. Монтажи или? Ами не, илюстрации, както си се рисувал тадо я, по стария начин, без компютри. Да. Тогава нямаше много от такива работи. Взимаш лист, молив. Коя година това? Това с годините ме няма никакъв. Далече, преди бая години беше. Не 90. Знам точно. Ми там някъде. И след като стана тая работа, покрай това списание, художник бях 2-3 броя на списанието, след това почнах да пиша статии. Интересно ми беше да си опиша така емоциите, риболова, какво става, що става. Mm-hmm. И си викам, сега ако се подписвам така Калоян Димитров, кой ще го запомни това? Никой. Викам, я нещо така да измисля, някакъв псевдоним, дето ем да звучи така на български, ем да го няма, е така. Да. И понеже благодарение на риболова си бяхме купили на времето в голямата инфлация една къща на Бяло поле, там близо до Белоградчик и Видин, там в този район. Mm-hmm. И Бяло поле и викам, дай белополски как звучи така. И лесно се помни, нали? Да, и да. Почнах така да се подписвам под статиите, белополски, после започнах и в вестник Стандарт, 7-8 години поддържах в петъчния стандарт една страница на тема риболов. После започнаха нещата покрай Булсатком. Преди това и за канал едно бях направил някакво филмчета, но там е спорадична тази цялата работа. Докато в Булсатком вече започнахме да правим на сериозно филми. В началото бяхме като вътрешна продукция. Но преди това 7-8 години си писал статии във вестника. Да, не е станало така. Хоп. И не само. Тогава тръгнахме с Нариба, после направихме и рибарски вестник, който беше седмичен. Твой рибарски вестник, да, или си участвал? 5-6 години. Ми не, беше мой заедно с един много готин човек, Анчо, Бог да го прости, той беше един от редакторите на Стандарт, един от уредниците и за съжаление от риболов си замина човека. Обичаше много да лови с такива 8-9 метрови телескопи и на канала там до Стара Загора имаше един канал с платик или с кое беше, с телескопа бам в жиците горе и до няколко час си замина. Стига. Да, тъжна история общо взето. Ма те, хубавите хора, така си заминават. Виж сега, ние дет сме по-криви лопати. Малко повече да изкарам. Така. Тогава започнахме това. После, успоредно с списание на Риба, започнахме да си правим и наше списание. Риби и такъми. И това продължи доста време. Това си е, пак си е било изцяло твое Риби и такъми. Да, изцяло мое. Заедно с жена ми. Разбира се, ние с нея работим от самото начало. И тя е невидимата част в нашата структура общо взето. Тя поддържа до голяма степен, както преди поддържаше и редакцията. Тя е завършила българска филология и журналистика. И до ден днешен не помага изключително много, ми направо си върти до голяма степен бизнеса в интерес на истината. И след това така се завъртяха нещата, че почнах да се примолвам на рекламодатели, вносители тук там, нали, за да някоя рекламка, да, и така нататък. И изведнъж почнах да констатирам, че тези хора, деца, занимават с риболовни принадлежности в общи линии. Тогава на времето беше така. Да. Доста лесно си изкарваха пари, без да са кой знае какви експерти, да разбират умове, нещо. Нали, или рибари големи или нещо. Добре, но сега да видим за това, за списанието, за да направиш едно списание се изисква адски много труд. Първо да се събереш. Това е голям зор, да. Това си е снимки. Редакция, това си е и други колеги журналисти пишат. И въобще ти, за да го изкараш като брой, да го тиражираш, ти пак трябва да инвестираш много пари в него. Така, имаш ли възвръщаемост от самото списание? Да, в първите години всичко беше доста добре. Защото, примерно, аз ти казвам, по това време, като излизаше списанието, mm-hmm, изчаквах да станат старите броеве. Тогава още ги нямаше с филмите в Замунда да си ги сваляш. Изчаках да станат старите броеве. Аз, примерно, имах 400 лева на месец в Студентски град. Чакам да тръгнат старите броеве. Ако остане нещо, отивам, купувам си едно силиконче от мола в Sky City и те ми дадат списание с диск. И така, общо взето, така ги събирах, но ги колекционирах всичките. Да. Така една специфика имаше с тези списания, че независимо дали са на риболовна тема, независимо дали са списания или вестници, така е системата на разпространение, че винаги остава така наречени непродадени бройки или брак, както да казват. Когато като дойде при тебе, примерно се продават, много добър процент е да продадеш 60-65
70%, това са максимумите. Mm-hmm. И е, че нормално, особено в днешно време, продажбите не са повече от 20%. На 25-30%. Да. Другият въпрос е, че в последните години всичко се смени и сега списанията и вестниците са така, общо взето, по-скоро приличат на грамофон и грамофонните плочи, отколкото на... Да, малко хора ги ценят. Аз още си ги пазя броевете. Спор няма, но имат така сантиментална стойност. Не толкова. Са, в интерес на истината, промениха се много нещата и когато се появи ония дебелия, да не му казвам името, в разпространението се набута. Да. Ето държеше всичко и ни запали общо взето. Лавките. Да, още преди лавка да се появи, е там някъде в този период, започнаха взимат 2-3-4 броя, платят ти един, нови 2-3 вземат, пак ти платят един и то така става едно зависване. Ние зависваме на печатата и стана да, куче влачи рейс общо взето схемата. И така един ден седа и си мисля и викам, бе, няма стане така работата. Трябва да се мислят нови варианти. И тогава ли вече стана с филмите? Не, филмите вече си вървяха. Вече да, си вървяха. Те си вървяха, защото всяко списание имаше диск. Буквално да. всички се учихме от това списание. От така тези списания. Да, сега някои хора може да отричат, нали? Да, но факт, че аз лично съм бил голям фен и на това, което си правил, и на списанията, и на филмите, и това съм се, оттам съм тръгнал, оттам съм се учил, както и много хора. Това ме радва много. Аз наистина доста хора съм запалял, се оказва, с годините, особено като започна морския риволов. Това със сигурност. Сега който и каквото да казвате... Зачесахме разни лефери, мефери и не стана и страшно. И още от първия филм с Лавраците. Имаше една много интересна история, така малко прекъсвам темата. Да. Отиваме на Корфу и там, тя е дълга история, не знам дали ще има време цялата да разкажа. На майтап отивахме за първи път на Корфу. Един човечец там, местен българин, който стопанисва един така комплекс, mm-hmm, с едни хубави къщички на Корфу, ни покани и ние отиваме така ноември месец беше към края, началото на декември. Ма то на Корфу си е хубаво време и отивам аз с оператора от Булсатком и с жена ми. И му викам, бе, има ли някакъв риболов тук, нещо да пробваме, някакви хищници. Аз до тогава си мислех, че най-големия лефер е кило и 201, да, като бях фанал. Викам, трофей. Само някъде в YouTube съм виждал някакви по Америка, да, ловат такива по 5-6-7 кила. Викам, такива явно няма, ама така тръгна историята, тук няма, там няма. И като ги побарахме на една дига там на Алмиро, стана страшно. И станаха едни филми и там викам кръщата, то пус, като гледам. Те първите лефери, дето ги фанахме, така с зор 3 кг. Да. Я са имали, я не. С преувеличението. Обаче мене ми се струваха, че са по 10. Да. И късаници по 2-3 кълва, те така. И тая емоция цялата стана на няколко филма. Такива, които трудно човек може и повтори, защото тук като ти се случва за първи път и това да, като е пред камера, емоцията е, емоцията е направо невероятна, адреналина е. И като не си го и очаквал. Не? Примерно така, след това направихме още някои риболова, вече се ориентирахме, набарахме къде са рибите, имаше много и на старото пристанище на Киркера. Там беше направо геноцид от лефери. И, така една-две зими, докато не се усетиха много хора. Mm-hmm. И излезнаха една поредица от филми и следващата година отиваме там, имаше един Чичо Митко и до него седи един човечец, вика, аз съм ти страшен фен. Дойдох тук месец и половина да лова лефери. Ма гледам го аз така, нали, че са малко спорни така ми така. Mm-hmm. Викам ли, добре, чудесно, викам, иначе къв си. Ми вика, овчар съм, аз нямам много пари, ама си продавах цялото стадо. И вика, на Корфу един месец да лова лефери. Направо толкова неудобно се почувствам. Викам, бас и мамата, този човек, как съм го извъртял без диска. А то знаеш как е в този риболов, това е много тънък риболов. Не можеш така, нали, да изфърлиш някаква захранка в вода, да се върят някакви риби и там нека си да фанеш 5-6-10. Да. Не става, там не ти ли е всичко както трябва, това дали е желязо, дали пластмаса, всяка една изкуствена примамка, няма ли раздвижва водата така, и че... И да знаеш как, то не е само важно да имаш правилната примамка, да, и всяка... да знаеш как да я водиш. По различен начин се води. Това като не го направиш и то в правилното време, на правилното място, няма резултат. И наистина някой път да хванеш 2-3 такива големи риби, хищни, и те са много кумощ. Особено по-големите, те са видяли какво ли не. И са избягали от толкова много разни гърци, дето се опитват на живи кефали, на рязане, да ги ловят и на корени, да, и там и на мрежи, и на парагади.
Така че си е трудна работа този спинингов риболов. Ти го знаеш много добре, няма какво да ти казвам. Да, особено морския, може да ходиш и 4 дена, въобще да не хванеш нищо. Да си струшил една турба с пари за път, за хотели, е така, даже километри, може... не спане точно и накрая да. Резултата може да е кръгло, но то в повечето случаи е... Ами сега при нас нещата, нали, така беше началото на това Корфу и оттам нататък почнахме така да експлорваме доста голяма част от бреговата ивица на Гърция. Заедно тогава с Иво, с Омето, с Лъчо... правихме такива излети, докато не почнахме да правим така наречената дъга на идиота. 3-4 хиляди километра си ги въртвахме, да ти кажа. Слизаме, през Атина минаваме, Волос, Атина, Пелопонес и оттам наобратно през Игуменица, Левкада, Игуменица. Мъжката. Мъжката и се прибираме тук, е ми нормално. Е, примерно на 18-19-то пристанище извънъж някой любов да се съставлява. И като ги набараш както трябва, с лопатата става наистина такива риболови стават, дето няма как иначе да се случат. Ако чакаш някой да ти каже, вчера или ония ден еди къде си направо е мазило от риби, отиви и ти отиваш, тя играта е свършила. Те рибите се изтегли. Тя може да свърши за 2 часа. Те хищните риби в повече случаи в морето, те се завъртат в дадена зона. И като ги разбуташ там с тия воблери и почнеш да ги ловиш, първия ден фащаш, мога да фанеш 50 риби, втория ден фащаш 5 най-много. А третия ден там? Е 0. А те са си там? Еми, голяма част са там, даже може и да се махнат от там, mm-hmm. защото mm-hmm. се притесняват нещо, има проблеми. И така, има, разбира се, някаква цикличност в цялата работа, ама си е ходене по мъките голямо. И хората се лъжат, защото в един филм няма как да покажеш цялото това нещо и на всеки да му е ясно, че ти за да стигнеш от тия 3, 4, 5 или 10 риби, ти такъв километраж си навъртял, ма толкова хиляди, милиони замятания във водата си направил, с какви ли не е пластмаса и железа. Че в крайна сметка, когато се появат рибите в даден периметър, в който си и ти там, което хич не е лесна работа да се да се засечете с риби. Тогава вече ние имаме някакъв опит, за да знаем точно в този момент на какви примамки ще кълват тези риби, дали искат повърхностни примамки, дали не, защото да. Се случват промени големи. Един път ги спукваш на повърхностни примамки, след това не реагират абсолютно въобще на такива примамки, искат големи воблери, по-надълбоко да се водят, съвсем бавно и когато воблера застине на едно место, тогава леко го подръпва. Ако го засечеш, си е хубава риба. Да. Ако не, само те придръпва един път или два пъти и след това няма придръпване. Mm-hmm. Така че на няколко пъти са ни се случвали наистина страшни риболови и надолу по Навплио, където също имаме доста добри приятели и на Платеря също направихме няколко риболова страхотни. Тогава имахме една закачка до този момент с Иво. Знаеш, ние доста често ходехме тогава за риба и той беше така фен на повърхностни примамки, попери. Да, защото е по-атрактивен риболов. Ние си ловихме на ония старите момотита, на едни големи юти и такива. Да, да, той трудно се води това момот. Ти остави, че хеми трудно се води. И едни дуели също такива по 21 см. Сега има моменти, Харко. В които наистина едрите воблери предизвикват повече атаки и го има това в зара. Малко хора изповядват тази религия, особено ултралайтерите. Mm-hmm. Но си го има в зара, хищниците понякога предпочитат да отидат да се бият с нещо, дето ще им предизвика наистина гнева, отколкото да отидат да си хапнат една семчица. Нали? Така де, той това даже не е голямо, то 21 см е мини зарганче. Да, може реално, да, това път да не говорим. Така mm-hmm. че тогава имаше, може би, 2 години или 3 години, в които пробвахме най-различни повърхностни примамки и то не кълве въобще на тия повърхностни примамки. Ама така се случва, че ние се ги вадиме, когато вече сме обловили всичко по обяд, то няма нищо, ти фърляш на тия попери. И не кълве. И не кълве. И отиваме така, вече пак една дъга на идиот сме направили. И вече последно пристанище и се прибираме, на Платеря отиваме и Лъчо, цара на шората, това е един от доеените, един от първите, които почнаха така да ловат с изкуствени примамки в Гърция. Той вика, ами имаме ни познати, дето от време на време на това пристанище идват и
тук няма, няма влезат някои лефери, нали, повече. Викам, бре, ми хубаво, отиваме, фърлихме пет пъти, нищо не става. А то самото пристанище не изглежда някакво... Не, не изглежда въобще не нещо, е. Кой знае какво, нищо не стана, ама е така се подмотваме, защото сапа да си тръгнем в 1-2 часа на обяд, не върви. И така, отидохме на платеря, фърлихме по няколко пъти и видяхме едно гърче там, дето го знаехме от при това, че си е добър рибар и че лови на изкуствени примарки. Завъртяха се и те, завъртяха се и легнаха да си спът в колата с една мало литрашка бяха такива. Ме викаме, да се помотаваме малко, хапнахме нещо на обяд там, да ги видиме. И никой от нас не мята. То като вече една седмица ти се измятало металото, фанали сме да. Там някоя риба, колкото да не е безхичем, а не е както трябва. И взели сме местата тия, като станат, да мога ние да сме на по-перспективните места. И те отилка на дигичката там на пъти. Mm-hmm. И като извадиха по един попер, най-обикновен попер, и като ги залющиха едни лефери, и ние само седим, е така гледаме и не мога повярваме, разбира. Какво се случи? А ние в цялата ни бригада, я имаме три попера, я не. Да. С 300 зора взимаме и ние на всяко мятане, човек. Мяташ два пъти, три пъти с попера, попваш. Помня го този филм. Луп отгоре една, втора, трета, тогава извади едно пачинко на Лъчо и на това пачинко какво ги направи, направо не е истина. Направо стана мазил. И тогава направихме страхотен риболов, трябваше да се връщаме, за съжаление, на вечерта, ловихме до към 12. Неудобно ми е да кажа колко риби сме фанали. Направо тогава си им го върнахме тъпкано, да ти кажа. За всичките обиколки. За тия обиколки на преди това. Веднага, естествено, след 5-6 дена отиваме пак там. Фанахме риби, ама на половината на тия, даже и под половината. Mm-hmm. И на третото ходене вече, което беше още една седмица по-късно, тогава на повърхностни примамки се едно няма риба. Ма се едно няма риба и тогава един грък с влезна вътре в пристанището, на умряла риба да влачи така с едно голово и трък, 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 трък. С две куки, с две умрели риби, по два лефера ги вади. Те си там рибите, обаче не кълват на порността. Така ли я старите момотите, дай тук, лекичко. Леко, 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 дай, леко, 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 дай. Така че някой път... Важно е на каква е примамката. Ми, важно е, много е важно, заради това има хиляди примамки, иначе... Щяха хората да направят. Е, това е примамката за лефер, отиваш, фърляш и фащаш леферия, но не става така. Не. Един път става, после 110 пъти не става, нали? Трябва ти нещо друго. Така, това с Гърция тръгна от едни лавраци на Порто Ваго, се спомням. Първи път тогава те видях на живо, тогава се засекохме. Ти беше подпалил фитила на всичките да тръгнат по морето. Отидохме ние, това беше мисля 2013. Да. Или 2011, или 2013. И тогава се засехме с тебе на тази буна на Портуалс, тогава си викаме, е сега издрънча един лаврак 2-3 кг да ме снима Калуян Белпоски, я влезе в филма, тайна си имаш така. Ей, да, ма после па виждаш как ги на такош. Аз са толкова штуки и толкова псумове, колкото ти фащаш, съм фащал само в Русия повече. Да, ти трябва да разкажеш и за тия, за предаването в Bullsat.com, там как влезе, как случиха нещата ти. Ми, в интерес на истината, там нещата се случиха покрай двама души. Единия е Краси Върхара, той говори с хората там от Bullsat.com, че в крайна сметка има на момчет, може да им свърши работа. Те си искаха да напълнат с възможно по-качествена продукция. Да, то до тогава, допреди ти да почнеш да правиш филми, нямаше такива, имаше някакви единични, да, но... след това се появих. Иначе те в началото концепцията им беше за едни девойки такива, дето да са водещи и те... Да ходят, да обикалят рибари. Имаше една така скачаше пред камера и е така излизаш. Това е супер хит. Да. Те обикаляха да интервюират разни рибари там. Случайно. Да, беше някаква трагедия. То е мъка. След това обаче се появиха, нали, доста хора, които вече знаят за какво става въпрос. Така добри риболовци са и започна да се така запълва програмата, макар че все още има някоя кратуна там, дето ни е местото, ама това е дълга тема на разговор. Да. Тогава така тръгнаха нещата, също и Калин Митранов, той е един от най-така дългогодишните въобще риболовци и много добър риболовец. Състезател, който също е от Стара Загора и също удари едно рамо тогава да започне така да започнем тая схема. И наистина започнахме от едно ходене в Швеция, оттам тръгнаха нещата. Със штуките. Да, със штуките. Помня го и този клип съм го гледал. И
да кажем няколко месеца след това, лятото е така, трябваше да направим няколко епизода. Направихме един силен риболов на язовир Монтана, там хванахме един сом много хубав на тролинг. И тогава на Иво му разправям, викам, бе, дайте вода на морски риболов, защото това с морския риболов си е доста по-голяма. Преди морския бяхте обиколили всичко, дето какво можеше да се фане, бяхте фани. Даже в един клип извадихте и Михалца, която е червената книга. Така е. Така е. В смисъл, преди да стигне до морския, буквално скобари, оклей, бабушки, червено перки. Голям хлеб. Нали, защото ти скачаш директно на морето, обаче те нещата са тръгнали от оклейчето, от кротушките до през всичко. Вързани си. Скобари. Да, и не на последно място, тук седи и състезателния риболов. Това дава наистина много. То опит, който се трупа по тези състезания и по световни, и по европейски, дето сме ходили толкова много години. А ти си бил състезател? Да, бил съм и състезател, и треньор след това. И съм бил неизменна част от българския национален отбор много дълги години. Mm-hmm. Тук да, в последно време, нали, вече реших, че е по-добре да си обръщам внимание на себе си, отколкото на всичко да набухвам в спортния риболов. Но наистина много сме получили от това нещо. Това са рисковете на живото предаване. Звъни ми телефона. А, левката. Ало? Ало, много благодаря за манатарките, ама тук снимаме с Мишо Туйча и ще ме опрощаваш. Ще се чуваме после. Ай. Та, тогава викам, дай да отидеме все пак на един морски риболов. Тогава не ми беше сефтето на морето, а и въобще аз станах рибар благодарение на, Бог да го прости, Наско Боянов. Това е един от наистина най-добрите риболовци, които са се раждали въобще в България. Той от Пловдив. Ти си от по-новото поколение и не ги знаеш, нали, тези старите муцуни, но той е страхотен риболовец. Той ме научи още на времето там, като сме почнали от Ивайловград с директни телескопи, с щеки, и бабочки, и червеноперки, и каракуди. След това стана там, с него направихме един филм с белите риби, дето стана Ало, ало, майката си. Като разбрахме каква е логиката на риболова на бели риби, че пролетно време се събират на един стар куларски път, такъв, дето е насипани камъните, отиват да се размножават там. Да. Пазят гнездата. И Краси Стикото имаше един от Пловдив, дето това на най-големия сом до момента е негов в последните години. На спининг или на тролинг или на клонг? Той е на клонг го фана, нали, оттам си е така сомаджия, ама и да. Той е ца на морски риболов ходи, ама това е друга тема. И тогава той си беше купил за Севте един хубав сонар Hummingbird с сайт Imagine, и просто като ние тогава тролехме да ловиме белите риби и се на определено место, като минеш на тая реално дига каменна и ти вземе веднага някоя бяла риба. Да, но после продължиш. Но тогава той видя, че реално това са пръснати камъни, стар път, който някога е минавал преди да е заверен изовира. И тогава ние викаме, бе, дай ги ловиме на силикони тия бели риби. И като им застанахме на главите, ама ние фърляме в камъните. Да. И идват други хора и ни гледат. Обаче той застане там и мята някъде нищото, някъде в тинята и не му кълвя на нас, ни кълвя на всяко фърляне, защото знаеме логиката на риболова, кое. Да. И стана гавра с труп и пак беше. Пайни съставки, те я правят някаква далавера, мажат с нещо. Аромати. Какви аромати ние фърляме там, дето са рибите. Да. Обаче стана беля, защото реално доведохме за не повече от година и половина след това в язовира направо 90% сигурно се съкрати популацията на белите риби. Защото те всичките хайванчета отиват там на пролет да се размножават. И като ги запукат на метър и половина, два, три дълбочина, и то не остава нищо. Да. И тогава участвахме в една група там в Агенцията по рибарство и тази имаме определено пръст в тази по-ранна забрана на бялата риба. Това е, нали, наше дело, както и риболова на голи тройки го забранихме на времето. Участвахме. А то е бил разрешен? Еми, реално си беше, на някой си им кълвешен. Кълвеше си им, да, на голи тройки. Спорен момент, ама да. Хората спекулираха с това и така нататък. Да се върна на темата,
Наско Боянов ме запали и именно той няколко пъти, 2-3 години преди това, ние ходехме на Порто Лаго и си ловяхме сутрин и вечер по 5, по 6, по 7 лаврака, е така за по 1 час, час и половина. Ама то беше страшна работа. Ти отиваш и не фърляш във водата. Чакаш да почнат да бухат, гледаш ги къде бухат, фърляш там. Да. Тогава имаше на дуел имаше едни Адажио. Адажио, то беше голям хит. Страшен хит. Това е най-отия безподобна. Е така, супер тъп вобле, който обаче имаш кастинг сериозен. Да. И стигаш до рибите, то там каквото и да им мине, те го взимат. Не бяха толкова капризни на времето. Той игра, той няма. Той, това си е едно топ. Да, наподобява джик. По-бързо го наподобява джик реално. И тогава първите пъти вземи си такова вълкно, вземи си флорокарбон. Аз като го гледам, флорокарбона скъп. Викам, има една горила там на Тубертини, дето е флорокарбон, ама такъв от италианските флорокарбони, където е малко, нали, е виждате може. Вика, това ще ти го скъса веднага, защото не си взе японски, такъв унакъв. Викам, е. И първо фърлен няма, на второто фърлен, като ми взема един лаврак, сигурно беше 7-8 кг. Стига. Ма ние не снимаме тогава, с нас да. Обяваме, още преди да правим тия филм. Преди филми. Разви ми за нула време 50-60 метра аванс и скъса безапелационно, нали, тоя флорокарбон, след това още 3-4 късания такива. И след това си взех всичко, какво трябва. А колко ти беше това менталивия флорокарбон, колко беше? 0,25, 0,30? Къде знам? Не да, помниш. Там някъде, ама там някъде, нали, на диаметър го бях оцелил. Да. Той е, като го фанеш, е така и го дръпнеш, той се къса. Буклук някакъв ефтин, да. Там, дето нямаш и 10 лея рулката, 150 метра. Флорокарбон, нали, няма как да стане. Няма как да стане. И така, от тогава аз знаех, че там има доста риби и си има моменти, в които практически цялото лято в жегите не, разбира се, но сутрин и вечер си се въртяха риби. Mm-hmm. И викам, дай ще ходим да направим едно филмче. Отиваме там с Христо Георгиев и Цукапото, небезизвестния. Той е шаранджия по принцип, ама и той е запален по морски риболов и с Ива. Те много се преквалифицирах. И е така, тогава стана някакво чудо, такова незнайно. Явно някакви лавраци бяха избягали от някаква ферма, нещо беше станало. Може и да са влезнали от морето, са, не знам. Но имаше разнокалибрени лавраци, от такива малки по 6-700 грама до 3 кила и половина бяха най-големите, които човече цял ден се хранеха на джуруми. Цял ден пред нас се хранеха на джуруми, само че само сутрин и вечер влизаха в диапазона, в който ние мога да ги стигнем, нали, лесно. А той идиот Ицо, той е единственият, който е с гащеризон. Да. И той влиза и до тук и с едно сенчери. Такова... Шаранджийско. Има един на Шимано, един супер идиотски воблер с една двойна кука отзад. Ма как беше? Лаксинг, мисля, че да, беше. Да, нещо подобно беше. Шимано лаксинг, да. Идиотия, това е с две перки отгоре, отдолу и с лаксинг. Ако Адажиото е идиотия, това е хипер идиотия, обаче фърли в тях. Вземо некоя риба. Фърлия в тях, вземо некоя риба. Ето от тогава филистите още имат един кашон от тия. Нема продан. То не е продан, то това ни се води, ни се кара. Не, ужасно е просто. И тогава той ни избори и фаща той риби, ние отзад, така ли? Ами нищо, ние колкото сме голи, то юни месец, нали? Да. Е до тук, ама ние вече е до тук, му облеза. Да. А не до тук, защото на него ще му се напълни гащеризон. Да. И газ навътре и оттам то обои. 2-3 дена, направо беше нещо страшно от тия лавраци и хората почнаха пак с тия. Те са направили далавери, те са ги купили, ние тук ловиме, имаше разни такива хора, дето живеят в Гърция и с такива първо спинингисти, дето си криеха места и всичко останало за тях. Докато за нас беше тръпката това да споделиме с другите хора, нали? Всеки крайна сметка морето не е нито мое, нито твое, нито на някой си там грък. Или българин, който живее в Гърция още повече. То е за всички, така че стига да не се прекалява, всеки има право да отиде си с кеф и си фане някоя риба. И за мен това винаги е било верното. Така че оттам тръгнаха нещата наистина с тия лавраци и после покъде лавраците се появиха леферите и така нататък, докато сега нещата се гробяха много. Защото... да, после поговорим и за загробяването на нещата. А аз съм гледал един филм, беше снимал с един мой съгражданин от Видин. Mm-hmm. Мисля, че с него ходихте в Монголия, да. Точно така. Боби, той ли те учи на скобар или ти го учи на скобар? Сега, как ти кажа,
Абе, не знам, сега, ако трябва да сме честни, това с голите тройки, докато беше разрешено, аз съм минал оттам. Тоест, да, ясно. Да. Така че ние си ловяхме с Кобари и аз, примерно, него съм го водил по Искара, по Струма. Да, той те ме на Дунав. Да, той мен е на Дунава и наистина той риболов, който правиме там на Дунава с тази дунавска мамка, е нещо, което е невероятна тръпка, което се прави само там. В интерес на истината сме пробвали няколко пъти. На Марица сме имали страхотен успех на кефали, даже и сломчета се завъртат, и шаранчета, mm-hmm. и какви ли не други риби. Пак така на мамка. Пак е така на мамка, да. Чувам, че и на Струма са го пробвали и там с хляба работи и се събират mm-hmm. с кубари, ама ние никога не сме... В крайна сметка не сме го пробвали другаде този риболов. Така че с Боби на времето направихме това ходене в Монголия. Как го решихте това пък в Монголия да отидете? За таймена. Ми той това... на мен ми е мечта, нали, риба за го сложа в листа. Това всичкото тръгва покрай един друг шешардел. Благо има един. Благо, който е също така... Той е рибар, ама малко пишман рибар, ама такъв голям ентусиаст. Да. И той има едни монголски приятели, дето на времето е учил с тях и така нататък, без които това пътешествие нямаше как да се осъществи. Единия, Зоо се казва, Зоо Оуштрих, мисля, че му беше името, ако не бъркам, той, баща му на времето е бил посланник по социалистическите години в България. Дълги години е бил посланник и респективно децата му, нали, са учили тук. Любимото им нещо е баница с буза. Монголци са си от всякъде, ма говорят български, като да. Мен и тебе. С лек акцент, разбира се, ама си говорят. По същия начин и още двама-трима такива. Един е бил борче, другия тайкондо преподава и с цялата тая група ние направихме с още 4-5 души българи. Направихме този трип, а в Монголия наистина там 2,2 не е 4. Там още от самолета, като гледаш, географията е съвсем друга. Това се връщаш направо 1000 години назад сигурно. Да. С изключение на един град голям, и това е Улан-Батор, в който има все пак някаква цивилизация, нататък си е някакъв феодализъм. Такъв. Те са номади, живеят си по старовремския начин, няма пътища, пътищата са реално черни, такива като около язовилите, както ходим да, ние. Да, да, да си представи, от тук да тръгнеш до Варна по такива черни да, пътища. Да, тук се мръщиме за 2-3 км, как стигне до язовир. Ма някой да ми ви като, а, в България бива, ама дубки, имало, оле, мале, ама лош бил път. Не бе, не е лош. Ние в България имаме пъти, разликата между невските да. Пътища и българските пътища е толкова. Друго е да няма път, а като няма да. Път, има нещо. Добре, че имаш един монголски GPS. Една стрелка е така, само ти сочи. И ти гледаш един баир, една планина, като Витоша така. Да. И сега трябва да знаеш от коя страна да минеш, защото иначе за друга провинция тръгва. И това е положението. Наистина стигаш до едни реки огромни, придошли, как ще минеш, има някакъв мост, ама той е до средата на реката. Некви пред тебе тръгват с една ласка, а явно леко беха пинали. Оп, взе ги течението и... Айде, викаме сега какво правим. Леко-леко минаваме, от тук минаваме, от там. Колко време сме пътували до тия таймени, направо ми се взея къла. Колко време изгубихте до там? Само да стигнете? Ами, 1200 км беше разстоянието и го пътувахме 3 денонощия и половина. Даже близо 4. Ама като имаш предвид, че разпъваме бивак примерно 12 през нощта, там това беше края на август, през деня много приятно време, 22-25 градуса, през нощта минус 6 обаче. Това ли ти е било най-екстремното пътуване за сладководен риболов? Ами може да се каже, да, че е на едно от най-екстремните. Не? То са от лошото, че след това взеха стават само екстремни, кое е по-най. Да, защото това много не трябва да те слуша главата, за да отидеш защото... само 4 дена да пътуваш, за да стигнеш до риба. Айди отида, дето в насред ковида я направихме на Малдивите миналата зима. Е това, каква идиотска работа беше. Направо тогава ни направиха трафик на бели роби. Разбираш, черните прекарват бели. Ма е така, ни крият. Да не ни видят, защото затворен, острова локдаун и ние да. Не е право никой да мърда на никъде и там
И там не е много по-различно от Европа, от Гърция, от България. И там се топат. Та, да те видят, нали, като бял, от 100 км. Знаят, че уния ще изкарат пари от тази работа. Да, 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 да. Знаят, че никой няма хляпа, само те. И другите гледат да ги натупат и става много кофти работа. Mm-hmm. И минахме на няколко пъти между капките, така че си беше екстремизъм страхотен, но наистина, като природа и като невероятно изживяване, Монголия наистина си струва. Струва си, лошото е, че таймерите са наистина много редки и трябва много, много далече да се отиде, там където наистина рядко стъпва човешки крак, за да стигнеш от тях, защото иначе и там са го ударили. Те са ли тук около Сърбия, тук има по-близки дестинация? Ми, да, ама са много редки. Имам познати тук, като изключа Станислав Мънков, който да, нали, си е професионалист в тая област. Доста хора, добри мухари и спинингисти ходят с години и не мога фанат нито един тайм. Да. Ти пак там си плащаш дебело за пътуване, си е скъпо и да и... Тегава работа е много, но наистина в Монголия е... Там човешки живот няма кой знае каква стоеност. Просто така седат нещата. Така да, просто както си живееш и утре да умреш, най-нормалното нещо и никой не се впечатлява. Все едно, както е на Еверест, тия дето да изкачват, остават и да, там подминават. Ами, така седат нещата. Да. Тук, като гледам каква олелия е, някой ударил шамар на някой доктор някъде. Те ни телевизии, ни таки. Както и да е, нали? Не, че да, това е много правилно, разбира се, че не, ама тук новините са такива, че някъде някой умрял в катастрофа и това е новина по всичките да новини, въртат като ненормални. Това са неща, които, за съжаление, се случват по света, mm-hmm, но там се случват много повече. И така. И ще там даже няма кой да отрази, ако се случи нещо. Еми няма, за съжаление няма. Е, като заговорихме за Боби, за твоя градски, и то е едно диване страшно. Беше си контузил крака и вика, ма той си и той крива лопата. Да. Крива голям. Такъв, дето ни се води, ни се кара. Ама е трапер иначе. Той си е каякар още преди тук велини компания да тръгнат с тия каяци и домбидон. Да, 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 да. Стефан, де. И те правеха на времето едни спускания такива от река Тимок, примерно, или от някъде, от дея, знам, от на Майна си Райна се пускаха и избиват до Видина. Ма даже по цяла Сърбия минават по Дунава, по река Тимок или от някъде другаде. Спът си на биваци си, да, правят сами. Смисъл, това е човек, който има тренинг в това отношение. Mm-hmm. И така, и си карахме с керван с джипове. Сега там много е тежък пътя, по специален начин се ходят провизии, горива, всичко си носиш с тебе, защото там е дива джунгла и не мога да заредиш нищо. Като няма пътища, има едни остри камъни, пукат се гуми на поразия, въобще е гадна работа. Mm-hmm. Карат се с вътрешни гуми всичките тези джипове, защото без вътрешна гума става голяма беля. Реално като няма път, както и да е. И тогава тръгваме и Боби вика, той беше от първите, които минаха по реката, вика, мене поне ми е навекнат крака, ще върва по-напред, вие ще ме настигнете. Ху! Вървиме. Аз да ти кажа, тогава още си пиех биричка как трябва. Носех си два броя. Да. Като стигнахме на това заветното место за таймените, фанахме, верно, два-три таймена, едни такива никви. Като... Въпросът е, че сте го видяли рибата. Не, ние после вид... фанахме и хубави таймени. Ага, ама не там на това место, дето ходихме като малумни. Да. На едни други места. И тогава тук Боби, там Боби, изчезна Боби. Няма телефони, няма връзка там, въобще няма сигнал и такива работи. Никъде има само. Ни сателитни, нито нищо. Нищо няма абсолютно. И седиме и го чакаме и го няма. Тръгваме наобратно, вървиме. Ние по-тъмно се прибрахме ние. То го няма. И викам сега единствения, който се познава с майка му, с това, това съм аз. Какво ще обяснявам на жената? Ти вече това просто го няма. И става 11-12 часа, то го няма. И по едно време вика един монголец от другата страна на реката с кон и Боби ни жив ни умрел. Един такъв, водят го. Минаха през слодката, взеха го, то с коня монголеца дойде, а те па монголците не могат пият въобще. Малко като им сипеш две водки и директно е така се изпъва на земята, ама като е така падат. Е така.
Вие сте ги напили. И Боби вика ми... Аз вика, вървях, ама вика, още малко вървях и там до някаква база стигнал и видял някакви чехи и от другата страна им ударил един таймен голям на рибка. Да. На жива ли, на умряла риба, да, не знам. И старвали го. Те пияни, естествено. Тия чехи и вика, не, не, аз така и така няма мога да се прибера на време, ще мисля някакви варианти. Ще си остана тук, защото при вечер е времето за риболов и идиота си беше останал да си лови до последно. А той кретен не знае абсолютно нито една дума чуш език. Да. Как се беше разбрал с тия монголци, че сме от съседната база, да, че да, някакъв да дойде да го докара, това до ден днешно не ми е ясно. Въпросът обаче е, че понеже язденето беше доста сериозно, нали, на този кон. Сега този монголец може би имаше някакъв малко по-голям кон, защото бяха двама на коне. Да. Обаче Боби не можеше си седне една седмица на газа след това. Да. Защото то седло много-много няма, а там става вече много гадна работата. Травмите са много сериозни. И така. Така с таймените. Фанахме накрая някакво хубави риби. Но за истинските таймени... Помислям още едно пътешествие да направим, ако искаш, може да включа. Броем. Няма проблем. Ако е с хеликоптер със сигурност. Защото аз гледам тук има някакви коя, ама тя вика, отиваме в Гърция, ама тя стаята, няма климатик. Викаме, брат, ти на спали си тръгнал или на... Е, така е. Защото сега поколението е малко по-друго. Да, да, така е. На повече екстри са свикнени. Всичко... Да. Така е, ама на времето беше друго, общо взето. Абе, весело ни беше, де. Да, не мога да се оплачим. Това сега малко хора мога да се похвалят, че се го прави. Еми, за съжаление, е така, просто аз имах късмет, какво да кажа. с луди приятели. Да, и покрай мене до ден днешен има разни такива, дето ми уйдисват на къл. Да. И ходим. Сега последното, което сме си намислили, понеже от няколко години атакуваме Индийския океан и все така те ти пленява въображението нещо, което е наистина много далече и наистина почти никой не стъпва там. И наистина големите риби са именно по тези места. Там, където си близо до континент, Елепа Африка, там всичко е изядено. Всички е протеин, защото глада е голям. Не може да дадат само банани хората. Искат така, и да се. Така. И поради тази причина трябва да се ходи много надалече. Сега последното ни ходене на Сейшелите беше свързано пак така с плаване близо 3 денонощия, докато стигнем до местата. До място. Сега планираме едно с близо 5 денонощия плаване. 5 дена, само път. 4,5, да. Само път. Е, ако не си с самолет. Стигнете... Добре, ама вие, значи то има 2 дена имате летене с самолета до... Не, 2 дена не, 5, 6, 7 часа, 8 максимум. Е, там с Доха, ако има някакви... Не, Доха е тук през Истанбул, макар че и турците са едни. Да. Сега се изхитриха, тук е момента да кажа, да ги предам гадовете, че взимат за риболовното оборудване, взимат допълнително 90 евро в посока. Да. И то го взимат само тук нашите, българските тук представители на Turkish Airlines. Иначе, ако с Turkish Airlines пътуваш от някъде към България не, или към света, не се взима. Но от тук на там взимат. Тук си те чарджат. Да, тук си те чарджат. Има едно заптие там на летището. Отвратителна фигура. Направо два пъти така Никола Андрисова. А ти сега вече забрал си повечето мирни риби и дори и тук и по Гърция и се концентрира изцяло в Индийския океан. Ми... То къде е по-добре? На Малдивите или на Сейшелите? Много на Сейшелите. На Сейшелите? По-добре, да. Да. Но пък има много такива утежняващи обстоятелства. Много е по-скъпо. Да. За съжаление. Колко излиза един трип горе-долу, плюс-минус, то вече? Много зависи, много зависи. Там, 5, 6, нали, знаеш, коле човека. Абе, на Малдивите сме си намерили такава много блага схема, дето тънка овес наминаваме. Тънко-тънко, като за ходене там, защото там все пак ние правим голям трип, който 13-14 дни оставаме там, което е много. Пълен all inclusive, с кораб и така нататък и ни се връзва, да я знам, примерно по около 5000 лева на човек. 5000 лева. Да, ама за така екзотична дестинация си, да. Докато на Сейшелите... Дет се вика, заслужава си, а си продадеш стадото за едно такова хоро. Еми, зависи. Зависи. Това е малко спорно с стадото. Не го препоръчвам много да го хората. По-добре си гледат телевизията. Но на Сейшелите два пъти и половина, три пъти по-скъпо всичко. Да. Но пък има много повече риби, защото там пресата е много по-малка, отколкото
отколкото горе и наистина като... Добре, те всички, които ходят там, търсят GT-то, това Giant Travelli. Това е... В повечето случаи, да. Да, риба номер едно за спортния риболов. Еми да, тя кълвена повърхностни примамки, виждаш я... Борбена е... Тръгва от 30 метра, 40, върви нагоре и направо чупи главата на попера или на да, слайдера. Да, и то факът те удари наистина... Мишон усеща... паднах от тяхтата последния. Добре, ти как падна? А някой те снимаш? Се подхлъзна. Ми да, седи и ме снима един приятел. Ама той като падна във водата се оплаши и остави камерата, разбираш? Верно, че няма беше изключен, ама тя снима в нищото. Те първо по снимката викат, това е нагласено, не да, знам да, нагласено, а ти да, на видеото ти ще си от... Ми, чупиш да, главата. Как не си чупи главата, не знам, да. Късмет, че паднах в дупката, деца. Да, между да... катамарани. Да, ние, че пък как залитнах назад, вика, май отиде. Ма стискам вейцата. Да, да, задържиш до последно. И така, така е, сега искаме следващия път да отидем на Провиденс, там е Асъл-Асъл мястото, то е много близо до Мадагаскар, обаче е под юрисдикцията на Сейшелите и практически мадагаскарците там не могат. Mm-hmm. И поради тази причина, понеже па е много далеч от Сейшелите, много малко хора ходят и има наистина страхотни риби. Да, то, огромни риби. Ти трябва да имаш буквално, как ти го каза, 5 дена само път, докато стигнеш до рибите. И, има някакви схеми, сега там казват, че те ще закарат яхтата с една група, а после тази група ще се качи на самолет и ще се прибере. Там има едно малко островче, ама самолет от тия самолети, дето са, дето не знаеш дали ще излети, ни знаеш дали ще касне, но за сметка на това е супер скъп. Просто това, стойността на един билет такъв е горе-долу един път да отидеш до Куба, един път до Штатите и един път до Канада. Е, да. Това е горе-долу, нали? Стойността на билета, за съжаление, там сте 6 човека в самолета максимум, нали, целият екипаж и просто е много скъпо. Така че май ще плаваме. А другата група от такива по-баровци могат да си дойдат със самолет и си отидат със самолет. Да. Това вече не знам, но това е за напред. Ама сега това ти е най-голямата тръпка, това те плени. Ми, това чакаме, е да. Това чакаме, защото имах един приятел така на времето, казваше, веднъж през задника минали ти кокосо форят, лешниците не ги задържат. Да, да. Така че това отговаря до голяма степен и на това, че все по-редко хода, което не е много правилно, разбира се, на нормалния си сладководен риболов, макар че си ме кефи. Сега със Иво направихме един филм горе на Искара, платик и ловихме. А пък за скобари, да ти кажа, ми се ходи постоянно и непрестанно. Въпреки, че... Е, скобара много го подценяват. Те дет не са ходили, обаче той си е една от най-яките спортни риби. Да фанат няколко, ако могат. Хем кълвее, те буквално като минеш, нали, зад мамката, той ти дава... Да, и на мамка горе-долу, да... горе-долу лесно се лови. Тук тия скобари са много... По тия малките реки са доста по-изучени. Да. В Дунава все пак конкуренцията е много голяма. И като дойдат много скобари, вече е така кълват едно към гьотера. И да. Кълват и на черви, нали? Докато в реките скобар на черви трудна работа. На труха, па тя пада и... Да, да, да. Пак тая другата френската не пада, не иска да я барна. Не, не. Взимат и на нея, разбира се. Взимат и на нея, ама си е тъна криволов. Там не ти ли е всичко както трябва. Там има значение дали стравта леко опира в дъното. Така, да, да. така. Един сантиметр означава. Да. И това някъде там се случва. И като не ти е във ред, е толкова такъма и... Да. И веришката на улов. Така че много тъна криволов, много често се случва да ти удари направо и така на ръката го усещаш, а плувката въобще не се отразява. Да, ти вече си го проспал. И голяма тръпка е. Това няма да ми писне никога. Това с скобарите. Да, а от сладководните хищници, кой ти е така на сърце? Кой е най-много те кефи? Най-много ме кефи бялата риба. Бялата риба. Интерес на истината, да. На времето ме кефеше много и щуката. Това беше за мен така магическа риба. Аз съм на тая фаза. На времето, тогава със същията личност Боби от Видин, ходихме доста за щуки по Дунава, на Арчар ходихме много, на старите азмаци там, на Чифталера, ако се сещаш знам къде. Знам Чифталера, да. То да, там имаше доста щуки. Трудно се хващаха големи щуки, такива една 2-3 кила, трудна работа. Да. Фанеш, ама от другите имаше доста. На едни големи блесни такива си купувахме, имаше едни стари руски блесни. Да. То нямаше и голям избор тогава. Хващахме на рибки, на това, но това голяма тръпка беше и това.
при мене продължи, докато с една друга небезизвестна личност, Ивайло Христов, отивахме в Русия и с неговите приятели руски и отивахме в долното течение на Волга. Разкатите на Волга. И такъв геноцид спретнахме на щуките, че от тогава щуки не ми се ловят особено много. Ма, така, горе-долу до към 2,5-3 след обяд сме фанали около 280-300 штуки. Стига! Какви размери? Ми... Те, ама е, ще си ги покажа. Колко? 200-300 грама души? 5-6 кила? Сега ще ти ги покажа. Виждеш ли ги таймените? Леноци, е, това е хубав таймен. Да. Хариус и еги штуките. Леле! Това са две купчини, видиш отзад има още една. Да, да, това геле капацитето би ти завидял за тия снимки. Това било нещо страшно. Да. Ето и така за, за разкош и сломче некое друго. Да. Еги двете купчини, нали? Да, да, да. И ще една задна, една пред. Да, не е много за показване. Но... Да, не, не е викаш за пред камера. Не е бил catch and release. Не, не. Сезон. Те тогава си беше такава схема, че руснаците си взимаха всичката тая риба и си това тем така да. Се препитава. Mm-hmm. Те си я продават и там във въздръчността на страната отива. Mm-hmm. Ние, естествено, някой друг е капчонна штука, нали, така, за водката да ни върви да, пушена да, да, да. Предвид, така не ни направят една-две. И това беше. От тогава тия штуки, нали, като мина тая работа, си виках, това штуката е най-лесната риба за ловене, въобще. Ето тук ми дойде. Абе, фърляш на едно и също место с клатушка, колко по-голяма клатушка, толкова по-добре. И на един ъгъл така на шевара, и те си им чуш, че се бяха подредили в редица. Е, така, чакат такси. Фърляш, пащаш една, идва другата. Фърляш, взимаш. Фърляш, взимаш. Мити един, звъни му телефона. И е така от лодката просто си играе с блесната и повече от три пъти не мога направиш. Бам! Един крокодил ти взима веднага. Лудница, лудница. И така си мислех, докато отивахме в Швеция и там си викаме... Е, тук. Е, са вика тук, в Швеция. Толкова аз го знам, шифане, вика номера със щуките. Ще фанаме такъв, го ядохме, особено втория път. Леле, майко, не мога фанаме една риба. И то отиваш в Швеция, але си отишъл на Богров някъде друга. То се оказа, си мисля, че Швеция е гадно местенце. Такова, да. Ето първо е много студено, там штуките са, растат много бавно, няма нищо общо с нашата тук схема. Mm-hmm. И въобще там са. Дори една платика, е така платика 5-600 грама, тя е една черна гърбава, тя е реално на 15 години. Да. Да. Същото горе-долу и с штуките там. Mm-hmm. Те са едни бракитечни води, такива слабо. Езерата преминават директно в морето. Не знам как става тази работа. Има штуки, обаче, докато разбереме, че те буквално на стъмването само кълвачо. Да. Прозрачна водата, виждат ни. И ние да. Къде ще се сетиш тогава за тази работа? Фърляме, фърляме. Мога да се завърти някоя штука, ама не. Така на тролинг фащаш някоя риба. Ма така от ръка трудна работа. Да, да. И общо взето се оказа, че тук може да се направи по-хубав риболов, отколкото в Швеция. Отколкото там, да. Да. Тук има едно масово такова мислене, че що ме фаната в чужбина, не важи, да, там има много риб. Е лесна работа. Тя е лесна, що не е в България. Да, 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 да. Добре, а ти нали каза, почнал си с писанието, после с снимането на филмите и как реши да направиш магазин? Как първия магазин риби и такъв? Ами, тя работа беше такава, че на времето на нас офисите, редакцията ни беше там на Пирогов, имаше едни бараки, те и досаги има. Обаче се заговори, така като нали, дойдоха промените и така нататък, почна се едно масово строителство и там, дето сега построиха един Кауфланд. Mm-hmm. Там отдолу има едни бараки на военните, дето тънка лайсна общо взето ни беше редакцията там. И се заговори, че това цялото нещо е купено и ще бутат и ще правят някакъв грандиозен квартал с кина, с блокове, с това, с онова и така нататък. И ние викаме, ей, тук не мога караме дълго. Па то там беше едно такова мизерно, няма отопление, зимата умираме от студ. Те от едни азбестови такива плоскости, тези бараки, бивши казарми някакви са били. И викаме, ми сега дай да си намериме някъде друга редакция. Дай най-добре тогава. Така бяха станали модерни кредитите, си вземе ние един кредит, си купиме едно помещение за редакция, ама викам, сега що па да няма едно риболовно магазинче отдолу. Да, защото ти с редакцията, с вестника, реално не сте изкарвали. Защото с това малко нестабилна работа, пък гледам сега тия колегите, дето се занимават с лъжвери, ще по-така
да. Загладили косъм. Аз викам, ние имахме така висок кредитен рейтинг, нали, толкова години. Да, да, ти реално реклами, си имаш... Реклами, ала ба, знаехаме всички такъв да. Също. Съм имаше едни изложения в София, имаше две, в Пловдив, едно Лов и Вулф. И викам, бе, от тия, дето имат стока, дали не мога да взема малко стока така напред, само за една седмица, докато изложението. И... Връщам им стоката, каквото съм продал, да. Има някаква наценка, където остава, да, имам си някаква отстъпка. И така една, две, три години и то апетита идва сядането. И видях, че тази работа общо взето, нали, горе-долу, не се изяснява как се случва, защото началото бехме взели едни глупости, дето си мислиме, че нали, там всичките рибари са някакви такива супер специалисти, състезатели и много теки платформи. Да. Оказа се истината съвсем друга. И лека по лека коригирахме тия всичките неща и се оказа, че може да се печели от това нещо на времето, така сравнително добре, макар че първата вълна на първите вносители в България е била много преди ние се появиме. Сега нещата са тегави, конкуренцията е много голяма, вече се предлага от всякъде всичко, всеки може да внесе си. Да. На времето не е било така. На времето, да, времето много малко. Да, времето не може да си го поръчиш от интернет. Да. И някакси ние хванахме точно преходния период така. И тогава си решихме, защо пък да не си вземем едно магазинче, за да може общо взето, нали, да съчетаваме полезното с приятното, ем да имаме досег до повече и най-различни такъми, които винаги са ни трябвали в голяма степен. Хем да сме полезни и на хората, хем и за нас да бъде до някъде по-добре. Да. Сега, доколко е силен и добър този бизнес в сравнение с разни такива бизнеси, в които са намешани жените, със сигурност мога да го кажа, че ако някой сега гледа да си направи магазин, хубаво е да включи и жените като потребители, защото при нас ги няма. Да. При нас разни кашета тук, там, нали, бели пари за черни дни, ама не е същото. Да. Масово до ден днешен, нали, цените на въдица или на макара се махат. Защото вкъщи въпреки може интернет, да има, може викаш, да има, а жените си харчат различни сътресения, докато жените си харчат, особено сега с тази онлайн търговия, да. С картечницата и направо падат цели редове така. Да, аз това съм го виждал, дойде един, горе на билата имаше един магазин, дойде един човек, даде 200 лева на стотинки, вика, утре ще дойда да дам останалите 60 лева за въдицата с жена ми. А ти ги е каширал и ще бъдете се струваш селе. И това са реалностите. За съжаление е така. Нали? Ние все пак не продаваме стока от първа необходимост, но път за сметка на това е свързано с хобито. А знаеш, че клиентите не са най-богатите на света, които са при нас. Ние не продаваме скъпи коли или някакви луксозни стоки. Но пък това е хоби, дето носи радост на всеки един, който дойде и си вземе хубаво кънче, фане си рибка, направи си кефа, фане не фане, се си е плюс. Се си се е наводвема и малко отпусне. Защото капото калява духа. Да, някой не ги калява, някои стават геймъри, други се връщат към пувката, страшно. Това е интересно, обаче, значи ти тръгна си от едно магазинче, първо от вестника, от магазинчето и по едно време изведнъж става империя. Как се случва това? Империя. Това е много силно казано империя. 5-6 магазина в София по едно време си гърмеше само ти, докато бяха списанията, това... Аз с такова усещане и с такова впечатление съм останал. Не мисля, че ние сме нещо, кой знае какво. Да. В страната има също и други колеги, които... се справят много добре. Сега, разбира се, не е доста от нещата внасяме директно, внасяме и Трабуко, внасяме и Шиманово отскоро, внасяме и цялата продуктова гама на Pure Fishing, на Престън и много други неща директно. Ако ме питаш, или пък жена ми ако питаш, ако може максимум един магазин да остави, това би било най-добре. Обаче, от друга страна е кофти, защото за да постигнеш мащаб, ти трябва наистина или да се занимаваш с друга търговия, нещо, което на мен не мислиш те по принцип. Да. Аз съм си ориентиран в ритейл частта, в търговията на дребно. И ти трябва мащаб някакъв, за да може все пак да работиш с западни контрагенти, да правиш обороти, защото без да имаш обороти, не ти правят отстъпки и трябва да въртиш, за няма никой, който е доста кофти. Но пък от друга страна има и други примери, в страната особено. Има колеги, които с един магазин голям, добре зареден,
се справят не по-зле, отколкото ние. Защото да. Все пак с 5-6 магазина, колко магазин имаш? А то в мола го махна. Ми не, премести го вънка, на изкарахме го на Ботевградско шосе. Да. Първия магазин, в който има бял червей, е на Калоян Белополски в мола. Бели там, червей. Там ковида общо взето свърши тази работа. Да. Много по-често беше затворено, отколкото отворено. Да. Не смееха и хората да ходят. Да, но този магазин си от поне 10-15 години. Да, 11 или 12 защото години. Защото мен университета ми беше до Sky City и си ходих там редовно при вас. Така е, така е. Да, абе, си да сме живи, си здрави. Ликам, да си взимам списания на Аванта, не си изкарал много пари от мене, ама е. Живи и здрави да сме, не всичко са парите на просто. Да. И как... Достатъчно е, че си се запалял така, ти ще свършиш останалата. Нали? Не така да, така да. Значи, от... как тръгваш от вестника, списанието, след това и стъпка по стъпка си превръщаш хобито в работа. Ами да, общо взето така се получи и... мога да благодаря изключително много и на моя екип, най-вече на жена ми, която прави чудеса, за да се случват нещата. Да, защото освен хубавата част да си мислиш, че увиш, не, хората си мислят, да, гледа, то само лови риба да, и парите му капат. Не е така. Не е баш така. И има си работа доста. Сега и напоследък с тия сложни и размирни времена, цените се дигат постоянно, като да. Се дигнат повече отколкото трябва определени артикули, които до вчера са вървяли, утре може си изцяло и само твои, което е много опасно. Да. На нашия тънък пазар тук трябва да се внимава много и не бива, нали, да се правят грешки. Хубаво е, че и ти си човек, който правиш магазина, ма разбираш от тази работа, знаеш кой такъм работи, кой не работи. Практик си, защото много хора си мислят, дойдат им разни пари и там от кой има от бизнес с дограми и кой с нещо друго такова. Имат някой събран лев, казват аз сега ще направя риболовен магазин, защото то е проста работа, хората да. Ходят за риба, ходят, ама като се набуташ с разни такива букуци, дето на никой не му трябва освен на тебе да. И работата дето си мислиш, кладен, че ще за 2-3 години пресъхва и Коско Джамите и бизнесмени, дето имат едва ли не милиони, тът нещо да затварят, защото просто не мога да има това работа. Ти как си тръгнал от вестници, аз по същия начин от стикери. Стикери и тениски. И то това си е пак. То даже с теб, като се срещнахме преди 2 или преди 3 години, ти ми каза, вика, имаш всичко необходимо, защото не си отвориш и да. Магазин. Много правилно. Да. Много правилно, защото това е малко или много, за да се случва тая цялата продукция, която драгите зрители гледат сега да. Най-вече в YouTube. Mm-hmm. Няма как това нещо да не се финансира. Ако не се финансира, единия начин е чрез някакви телевизии, ама там е дебел рад. Там не да. Мога покажеш нищо. Да, имаш ограничения, всичко как е да замазано снимаш, и така нататък, и така нататък. Оттам нататък са реклами, трябва да е всичко пълно с реклами, което нали, също не е много окей. Да. Okay. Аз самия, за мен винаги е било веро и от това, че гледам да си направя филмчето като филмче, може да има в него някоя реклама, но аз да тръгна да обяснявам и да си хвала само моята стока, това никога не е било във филмите да. И никога няма да бъдеш. Да, да, ама ти пак рекламираш рибарски неща, не е, примерно, тръгваш както си таковаш във филмчето и да правиш, примерно, пия Кока-Кола или нещо такова. Ти си рекламираш неща, които са свързани с риболов. Така е. И то си върви е. Естествена реклама. Така не е. Хоп, и венци за зъби, как някакъв плюе в мивката, докато ти ловиш риба и да те прекъсне. Съвсем различно е. Ти си правиш реклама с това, което ловиш и реално показваш, че нали то работи. Еми да, и ако нещо наистина не работи, аз просто не го показвам. Факт, да. Много пъти се е случило и хора да ми предлагат пари, за да промотирам разни техни продукти, когато аз не съм убеден в смисъла и в необходимостта от такъв продукт, смело мога да кажа, че съм отказвал, което някой път... води до нали, доста неприятни такива конфузни ситуации. Да ти дават пари за нещо и ти да откажеш. Нали? Да, а примерно парите да не са били малко. Еми да, не са малко. Ама в крайна да сметка не мога се правя на маймуна. Нали? Аз го града да. Това име толкова време и след именно, заради ги лъжа хората, че именно, това е то заради това, заради това си минал не, през време, защото има много някои такива, които се продават на... Продават се на ден едно. За 5 лева веднага. За 5 лева веднага и след това очумяват. Те хората просто нямат доверие да и те го реален. Усещат. Просто иначе мога да минеш началото между капките малко-малко, обаче после изведнъж, като държиш само една страна и показваш само едно нещо, не става. Нали? Аз може да... Примерно, ще дам един пример. В нашата верига
ние не продаваме Дайва. Аз да. Мога ли да кажа, че Дайва е капава марка? Не, никога не мога да кажа. Както е Шимано, така и Дайвата, така са и Ривото, така са Пен, големите марки. Независимо аз дали от това нещо реално го имам, печела или не печела. Mm-hmm. За мен не е така. Много лошо впечатление, между другото, ми направи ми направиха националните телевизии, BTV и Нова телевизия, то от години това. Mm-hmm. Още на времето, като правихме разни състезания, такива журналистически, и участват и техни хора, те си казват само техните, които са спечелили. Сега да. Дават награда за журналистика. Гледам оня ден по телевизията, първо гледам BTV и казват, че тая има една Цънцарова, Мънцарова или как беше там, една много модерна журналистка, където всичките им предавания тя ги води, министри и това, онова, там. Всичките са и на килимчето и дават най-голямата награда за журналистика на нея. Много хубаво. Иван Гарелов им е дал, да. Там он е с папионката и той, Георги Лозанов. И след 5 минути гледам по Нова телевизия. Тая, дето води съботния блок по Нова телевизия, специалната награда получила на журито за журналистика и това е единствената новина. Ама она другата, че взела голямата награда или пък тая специалната по другата медия го няма. Е, това за мен е гадна работа, да. Което аз не искам никога да ми се случва. Аз да се направя на луд, че нещо не съществува. Да. Не става така. И тук за радост и ти, а и аз напоследък предимно продукцията си я пускаме през YouTube, където няма началници. Да. Като няма началник, някой ти казва сега, тук те е тая политика, да. И той интерес. Или да си замазваш логото на шапката. Да, да. И така че, нали, живееме в едни по-свободни времена, отколкото са телевизиите. То може би и заради това стана така, че младите почти не гледат телевизия, гледат много повече YouTube, гледат съдържание, което те сами си избират, а не това, което някой друг им е избрал. Да. И така. Така че, заболяхаме, че нето ме заболя да говоря. Не мога да си спия кафето. Пини си кафенце малко. Добре, така, значи, за те. Ма трябва да покана ти да говориш ме. Добре, ако искаш, спускаме твоята камера и почвам аз да говоря. Ти ще ме покани. Добре, аз ще те питам, как може да фанеш едно е такова костурче и да изпаднеш в екстаз от тази работа? На мен това не мога ми се случи. Е, нали каза, че за леферите там, за лефери по кило 2 си... Ама, лефери кило 2? Не, едно костурче. Значи, гледай са, аз горе-долу това съпазил съм детското в себе си. И като прино, ако не съм хващал дълго време костури или щукле, примерно след два забрана, дни. Примерно, два дни. Еми, продължавам да се кепа. Примерно като клана, нещо риба е, човек. Сам не знам, да, оне ден, ако ти кажа, с малкия, колко съм се кефил, отидох на Дунава, директен телескоп, отивам, меса за хранки, не съм кой от 12 години. Меса за хранки, отивам с малки, ние отиваме в 11 часа на обяд, най-голямата жега. Почвам да лова, обаче съм забрал червите, аз съм отвикнал да нося черви. Аре, едно такси, газ, взимам черви, купувам от магазина. Ей, колко се кефих, една е такава маздрушка фанах и умрях от кеф. Ти ме питаш за костурч, е такава маздрушка, ама не бях виждал маздруга от 5-6 години и умрях от кеф. Та така, може би за това. Ли викате шутовички там? Шутовица, а така. Ти знаеш, имаш познати от един, знаеш какво е шутовица. И за това, ама ние на времето ги ловихме по-големи. Да, то брат ми 3 кила и половина към канала на централата на Въртележка. И една кило и половина на хорната. Такива шутовици големи. Те минават между мамката и на скобарите. И тогава съм фащал. Чай, че като казват, аз сетих, че такива има в Русия. Там като бяхме, не ловихме само штуки. Да. А и всеки други риби. Там имаш толкова много риби. Да, идеме там на Русия. И викам на тия да взема нещо бели черви. Да. И те викат, какво? Бели черви? Не. Викат, единственото, което сме взели и то няма го използваме, е една консерва царевица. Да. Е, па само на царевица. Не бе, вика, ние няма да използваме. Ми на какво ще ловим? Примерно чернооперки и там, всеки други. Ми на силикон. Ма как така на силикон? Ма те не кълват на силикон. Айде бе. Взема един силикон и го нарезва на купчета. Так едно купче на куката, фърля и пувката прави само така. Заминава. Стига. Да бе, кълват на смята и къв глате. Атрактанти, ароматизатори, захранки, медъце, едно друго. Там викаш. Там има една идиотска риба вобла. Така и викат, то е едно между червеноперка, муронаж, едно такова никво на нищо не прилича. Да. Тъпа риба много, обаче те се кефат. Като маздругът.
прилича, да, и на Маздруга. Сега е някакъв кръщък, такъв да. Местен. И те ги обичат, защото ги сушат нещо и ги правят, нали, по някакъв хубав начин и там си ги за зимнина някакъв. Mm-hmm. И като тръгне масовата миграция, с един кол проверяват гъстотата на воблата. С кола е такава водата, докато трябва да спре да, да не може стигнеш дъното, да има толкова много риба и тогава пускат мрежата. И ние като отидохме за СФ там в Русия, да, една лодка я нафучили с вобла догоре, ама тя пълна догоре и понеже е студено и беше примерно минус 10 градуса, да. Като отидохме. Тогава снега настрани има нещо така и те я заебали и това станало един кълъп цялото с лодката. Всичко е тотален гипс, разбираш? Да. И викаме, баси майката, какво става тук? Една лодка, ама тя се свръх направо пълна с вобла. И така, така че критериите са различни по света. Някъде има много риба, някъде има малко риба, някъде хич. При нас е повече тук около София хич. Еми... За някой, някой си хваща. Са, зависи. А по реките, като се трябва да се върна на скобара, бая скобар има. Откак тая да. Работа с тройките се и размина, си има скобар яко. Тук гледам и по Искаре горе, по Атики има също mm-hmm. мощно там и подводни камери. Пускаме направо, много става мазио. От скобар. 5 минути, не, от Платика. Да. 5 минути след като захрани, са фащаш, не фащаш, много е така става от риб. Mm-hmm. Много има. Мазаляк. Да. Значи, ако този клип стигне 50 000 гледания, отиваме с Калоян за скобари на Дунав. А, на така, аз съм за скобари, а той ще забява риба. Да, тук и попчета отделно. Да, значи само за попчета. Да. Защото аз на някое попче да ти кажа, наш какъв сом хубав мой изгърма. Добре. Защото там основната им храна май последните години. А за хищници, години е, а ако клипа стигне 100 000, отиваме за таймени. Ти къде кажеш, ходиш за таймени? Е, в Монголия, то не е къде. Идвам с тебе, така че 100 000 споделяйте яко, защото иначе няма да ходим в Монголия. Поне аз. Колям си отида. Иначе и за скобар. Гледания. Бре. Да. Е, не бе, 100 000, ти си отиди по 100 000, колко са? Ще споделя, трябва да стигне. Добре, това с Монголия, близо ли? Аз пък мога да кажа следното и да стигне и да не стигне 100 000, аз смятам да ида на Провиданс. И колкото, независимо колко гледания има, ние ще продължиме с новата продукция и аз държа да отида на Провиданс в Индийския океан. Там със сигурност, добре. Айде, и отивам и аз с тях, ако стигнем 100 000 гледания. Аз имам условия. Под 100 000. Да не се изметне. А? Няма. Отивам. Ето, обещано жената да гледа. Мен само жената може да не спре нищо друго. Е, така е, така е. Така е, те са номер едно и трябва да ги уважаваме и да ги обичаме. Защото да. Иначе е лошо. Лошо. Да. Трябва да се купуват гардероби и дивани, да се кове, да се правят ремонти, за да се отиде за риба. Трябва, така е. Те някои се бият в гърдите, че жена ми ме пуска и после, ала имам работа, лошо ми е. Има ги такива, има много да. Деца, като се ожениха и спряха рибово. О, не, при мене го няма това в Зара и аз така... Ето това е, защото си превърнал работата и в хоби. Ми то, да ти кажа, още преди да ми стане работа, също така нямах проблеми. Да. И сега да чукна на дърво, се разбираме перфектно по това. Ма тя просто повече предпочита да работи паз да кола за риба. Да, ема не бе, ти това си изкарваш парите. Ей, ми какво да направя? Съдба. Така е, съдба. Да. Добре, радвам се, че ми беше на гости. Изключително ми беше приятно. И следващия път ще се видим на риболов. А, така. Добре, обещано. Обещано. Ай! Ай! Коя камера да гръмна, Миро?